Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате предаването Дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов, а денят е вторник, 19 май 2020 година и днес. Днес ще говорим по една изключително интересна тема. Тема, която сигурен съм би заинтригувала и мнозина от вас. Тема, по която постоянно възникват дискусии, спорове, витаят всякакви теории, хипотези, включително и пълни измислици с интернет пространството, дори с издаваните вестници, списания и полуапокривна книжнина. Тема обаче, която интересува много и учените, а и не само тях. И тя е за произхода на българите. Произход на българите. Генетика, археология и история. Днес ще говорим с двама учени, които са направили едно изключително интересно изследване. Разбира се, то ще трябва да продължи. Но изключително интересно изследване за произхода на съвременните българи и на нашите предци, чак до тъй наречените прабългари от Дунавска и преди Дунавска България. Кои са те? Това е доцент Тодор Чобанов, със сигурност го познавате, археолог, историк, по-настояще ме заместник кмет в Столична община, но в случая като учен го каня. Друг път ще го тормозя за кметските му задължения, заместник кметските му задължения и Светослав Стамов, антрополог. Здравейте. Здравейте на двамата, казвам. Чуваме се и се виждаме добре, надявам се. Да. Да, благодаря. Така, ами сега да започнем може би с господин Стамов. Няколко изречения. Да ни кажете първо, какво представлява това изследване и с кого работите, освен с господин Чобанов, къде правите, т.е. къде се изследват пробите на генетичен материал, които вие давате? Значи, пробите от генетичен материал се изследват в лабораторията на доктор Райх в университета в Харвард. До тук са колекционирани около 2000 антични проби от Евразия, което е горе-долу територията на Европа и на Азия, без най-южните части на Азия. Това, което се изследва в тези лаборатории, всъщност е така наречения генетичен дрифт, не конкретно геномите. Ако ми позволите, не знам дали ще ми позволите да поясня какво точно изследва Дейвид Райх всъщност. Ами, нали за това съм ви поканил, за да поясните вие, да. Разбира се, на драго сърце. Всеки от нас, човешкият геном се състои от около 3,2 милиарда базови двойки. Това е ДНК-то ни. Всеки от нас при раждането си има 400 уникални мутации, които не споделя в тези базови двойки нито с майка си, нито с баща си. Те са негови и само негови. Примерно мои или ваши, или на господин Чобанов. И тези мутации... От колко милиарда казахте? 3 милиарда и 200 милиона базови двойки. Но при всеки човек има 400 уникални, които го различават от родителите му. Да, или от братите и сестрите му. Ясно, разбрах. Останалите 3 милиарда и 200 милиона са наследство от родителите му. Но нека да видим тези 400 уникални мутации. Нашите деца ще ги наследят. И от своя страна ще имат още 400 уникални мутации, които пък техните деца ще наследят. Т.е. внуците им ще имат 800 уникални мутации, които няма да споделят с никой друг, освен с вертикалните си родини назад. Тези мутации са неутрални. Това значи, че нямат фенотипна изява. Те не участват активно в нищо. Това са просто копия на гени, които са пасивни. Но това се наследява после, така ли? Тоест, вие казахте децата 400, 800, след това 1200. И така, когато се натрупат 10, 20, 30 поколения, може да се проследи доста ясно произхода. Това ли казвате? Разбира се, че да, това казвам. Значи, още веднъж да изтъкна, тези мутации не са функционални. Ако са функционални мутациите, разпространението им се базира на еволюцията. Ако една мутация прави гени да работят по-добре, тя ще се разпространява по-често и евентуално ще обхване цялото човечество или често, или части от него. Ако обаче тя е неутрална, реално тя не се разпространява извън една тясна група от хора, които са роднини. Тоест, една функционална мутация не може да ни каже нищо
за произхода ни или за връзката между хората, тъй като тя прескача между народите. Но една неутрална мутация, която няма отношение към селекцията, не е положително селекционирана, тя просто се копира напред и напред и напред. Значи, общия брой на тези мутации, сбора от тях, се нарича генетичен дрифт. Това, което лабораторията на Дейвид Райх в Харвард изследва, е генетичният дрифт на хората и народите, а не гените, които са функционални. Значи с тази оговорка. Сега, в една група от хора, колкото по-дълго живеят заедно и се женят помежду си, започват да изграждат един генетичен дрифт от стотици хиляди мутации, които са новелни и уникални и неутрални, които са характерни само за тази група хора, която се жени помежду си, която стъпва в бракове. Една планина, поне в миналото, или една голяма река като Дунав, или един проток като Босфора, или една религия, разлика в религиите и връзката между различните групи е прекъсната по отношение на неутралните мутации. И тези неутрални мутации, колкото по-дълго хората живеят в една и съща брачна мрежа, толкова повече се увеличават като обем. Примерно, нека да го кажем най-грубо, по 50-60 хиляди мутации на век. И примерно за един народ като българския, вероятно за 13 века са събрали от порядъка на стотици хиляди неутрални мутации, които са уникални за него и само за него. Те са наследени от народите, от които всъщност се произлязва българския народ. То не е точно от предшествениците на българския народ. Голяма част от тях. Но някои от тези мутации го отличават. Добре. Нека сега да включим в разговора и доцент Тодор Чобанов. Вашата роля като археолог, като историк в изследването пък каква беше? Тъй като вероятно се е сравняване генетичен материал не само на съвременни българи, но и на хора от примерно 8, 9, 10 век, нали така? За съжаление, към момента от територията на Република България имаме много малко образци на древно ДНК. Разбира се, ние ги ползваме с колегата Стамов, но основният масив данни, които са изключително ценни, идва от тези области, където в миналото ние очакваме по археологически данни да открием роднините на прабългарите или самите тях, да речем да открием една предполагаемо познаваема прародина. Всички отлично знаем, още от учебниците по история, че византийските извори в 8-9 век, знаете, това са главните два извора за създаването на Дунавска България, Теофан и Никифор, пишат за една предполагаема прародина на прабългарите, на българите, защото прабългари е служебно понятие. Тяхната прародина те посочват съвсем ясно и категорично. Те посочват река Кубан като един ориентир, Куфис и също така Таманския полуостров. Даже разказват една генеалогична легенда как всъщност двете племена, основни български, са разделили заради преминаване през един от потоците там в района на Черно море. Тоест ние като източници още от доста векове знаем за предполагаемата прародина, а от края на 40-те години, когато Станчо Ваклинов, бащата на средновековната ни археология, разкопава некропола в Нови пазар, ние вече имаме и конкретна гледна точка как би трябвало да изглеждат находките на прабългарите от тази предполагаема прародина. Основният проблем, който винаги е измъчвал българската археология, който е бил предмет и на идеологически диктат, това е характера на погребалната обрядност и това, кои гробове трябва да интерпретираме физическия период на Дунавска България като славянски, кои като български и каква конфигурация трябва да ги откриваме. Чакайте, малко извинявайте, доцент Чобанов, ама славяните по принцип не практикуваха ли трупоизгаряне или аз нещо бъркам? Точно за това става въпрос, че априори се приемаше, че в така наречените биритуални некрополи кремациите принадлежат на славяни. Това беше една наложена трактовка, която обаче беше поставена още в 80-те години на съмнение от страна на българските археолози, тъй като инвентара в тези кремации в смесените некрополи по нищо не се различаваше от инвентара на инхумациите. Тоест няма как да очакваме това да е различно наследение в процес на смесване. Сега се смята, че славянските некрополи, каквито несъмнено има
тъй като очевидно е факт смесването на двата основни етноса, но чистите кремации и некрополите само с кремации се определят еднозначно като чисто славянски. Славяни на Кубан никога не е имало и в този смисъл некрополите, които ние търсим като аналог, това са биритуалните некрополи, намиращи се именно по средното течение на река Кубан и в района на, това е Таманския полуостров, в района на Херсон. Именно това са зоните, които са ни интересни. Харков също е една много интересна зона. И там, тъй като не е имало славяни в ранното средновековие, откриващите са там биритуални некрополи. Колегата Коматарова доста години вече успешно ги идентифицира. Това води към несъмнения извод, че биритуалните некрополи на Долния Дунав трябва да ги определим като изцяло български, че славянски са чистите кремации, т.е. там, където нямаме двата вида ритуал. Мога да посоча няколко от тези некрополи, за да сме наясно, че говорим за конкретни археологически получени обекти. Това са Димитриевския, Маяското градище, понимното Маяско градище, това е Красна Егорка, има и много други, разбира се. Района на Краснодар е страшно интересен. Там всъщност по данни на археологията се откриват всички тези явления, които ги намираме от края на 40-те години на Долния Дунав. И ние какво виждаме? Виждаме едни инхумации с глава на север, виждаме кремации в касети, тухлени каменни касети, виждаме всички тези белези, които ни говорят за една доста добре оформена, добре очертана група, която условно сега наричаме за целите на научния разговор аспаруховите прабългари. Като за нас винаги е било изключителен въпрос, това е един дискусионен въпрос не само в българската наука, до каква степен те са свързани с саутромаяската култура, която официално се появява в 800-та година, но разбира се, тя не се е появила на голо поле. Тя възниква на база на по-стари групи население, именно на периода Велика България. Благодарение на това, че има доста образци от кръга на саутомаяската култура, ние можем да сравняваме всъщност българската съвременна генетика с данните от саутомаяската култура и региона на Кавказ. Искам това е саутомаяската култура. Поправете ме, ако греша, но това е в района северно от Кавказ, северното при Черноморие, нали така? Да, тя има много широк ареал с пет основни варианта, но да, общо взето тя покрива един ареал, който е условно северно от Черно море, в Прикавказието и дори в степта има степни варианти на културата. Но това, което е изключително интересно, е, че в класическата съветска и руска археология, в българската археология, тези явления, тези варианти винаги са свързвани до голяма степен с прабългарите. До степен, в която водещият изследовател на саутомаяската култура Светлана Плетньова казва, че българите са доминиращото население на тази култура. Тоест и еланите са по-малко, и останалите елементи, хипотетичните тюркски елементи в нея. Тоест ние имаме една свързана по исторически и археологически данни с българите култура и сега имаме едни безспорни доказателства от кръга на генетиката, че тази култура е пряко свързана с дунавските българи. Това, което е изключително интересно обаче, е в връзката, която се очерта благодарение на работата на колегата Стамов и на материалите, които се натрупаха, се очерта една категорична връзка с така наречените кавказски алани, които са по-особени от гледна точка на своя произход и култура, тъй като за разлика от аланите в степта, включително и степните алани на саутомаяската култура, кавказските алани абсорбират в много по-голяма степен старото заварено население. Това са основно така наречените кавказски скити. И тук имаме, действително се очертава една голяма близост, която за археологията... Скити, алани, прабългари, родствена връзка откривате. Кавказските говори. Това, че прабългарите насякъде ги откриваме с една керамика, така наречената черно-лъскава керамика. Тя е, може би, един от най-еталонните, най-типичните признаци на прабългарската култура, която керамика по никакъв начин, това е една аксиома в археологията, по никакъв начин не може да бъде отделена от кръга на аланската керамика. Което, и сега да чуем все пак господин Стамов. Да. Едно тясно съжителство между двата етноса, продължение на векове. Те, за да имат еднаква керамика, много дълго време са съжителствали в изключителна близост. Това показват и генетичните наблюдения. А генетичните наблюдения какво показват при изследванията? Има ли наистина тъй наречените, условно ясни, този термин не го приемам, прабългари на аспарух, протобългари, имат ли наистина генетична връзка с тази саутомаяска култура и съответно там кавказските алани и така нататък? Така, значи в момента, към този момент, ние нямаме секвенцирано ДНК на прабългарин от територията на аспарухова България на Балканите. Каквото имаме, обаче имаме 16 секвенсирани скелета от саутомаяската култура,
и имаме няколко хиляди секвенсирани скелета на съвременни българи. Това, което показва анализа на генетичния дрифт, е, че ние носим един сериозен компонент от салтово-маяцката култура. Имам предвид съвременните българи. Колко сериозен? Колко сериозен е въпрос на уточняване, горната граница е 40%. 40%? Долната граница, да, не по-малко от 5%. Ще се опичам сега в момента да превключа екрана си, за да можем да видим за какво говорим, да го нагледя с нещо. Момент. Значи нека да почнем от този файл тук. А това са графиките, предполагам, които излязаха от изследването ви. Те бяха публикувани скоро. Да, ще е хубаво, ако можете да ги покажете. Да. Всъщност не. Надявам се, че имаме време да стигнем и до тях. Ще започна това, което отключи на мен лично, персонално, като популационен генетик, интереса ми към салтово-маяцката култура. Включвам в момента, ще се опитам да покажа графиката. Виждате ли я? Ами не успяваме да я видим, за съжаление. Да. Сега вероятно ще видите. Виждате себе си основно. Сега виждате ли? Сега вече се вижда, да. Така. Значи, аз мога да увелича, за да можем да разберем за какво по-ясно става въпрос. От лявата страна виждате секвенсираните репрезентации, графична репрезентация на секвенсирани геноми на европейски народи. Ето тук това е общия обединен геном, всъщност генетичният дрифт на 46 българи. Графиката е правена от един генетик на име Грен Колп, който е издаде през 2015 година в опит да установи европейците. Нека да го кажем така. Ако, примерно, съвременните българи са смесица от други съвременни народи, това е една фикция, генетичният дрифт на кои народи трябва да бъдат смесени, за да се получи един българин, като презумпцията, че всички народи са повече или по-малко смесени. Той направи също за хървати, за литванци, за украинци, за сардинци, за италианци, за всички европейци. И това, което виждаме, което му излезе като генетичен дрифт, че ние споделяме 50% генетичен дрифт с народите от Североизточна Европа, с балтийските народи, и около 40%, това е зеленото барче тук, не знам дали се вижда достатъчно добро, ние го споделяме с Иран и Армения. Сега, Грем Коп измисли един хитроумен начин на база на бройката на уникални мутации да проследи назад във времето преди колко време точно, преди колко генерации всъщност са се смесили този народ, който е прилича на съвременните литовци и литванци, с другия народ, който споделя генетичен дрифт с иранци и арменци. И се оказа, че без да познава българска история, той в общи линии познава така и се доближи до стандартната българска история, като каза, че смесването на двете наследства се осъществило през 10 век. От народ, който прилича на съвременните... 900-та година и нататък, плюс-минус. Плюс-минус 50 години, около 920-та година. Го изкарах това с 95% вероятност, с много висок конфиденциален интервал. Това е изключително интересно. Сега ще трябва да прекъснем за кратките новини. После продължаваме във втората част, но това, което ми казахте до този момент, май означава, ще чуем във втората част доцент Чобанов, а май означава, че основната теория, която е утвърдена от археолози и от историци, че българският народ се е получил от сливане на две групи. Едните, които са тъй наречените славяни, нали? А другите са тъй наречените прабългари, май се потвърждава от генетиката. Абсолютно, на 100%. Във втората част продължаваме.